Здравейте! В момента хората все повече искат да работят за себе си, но не знаят точно какво да правят. Чуват различни предложения, различни идеи, но как да ги направят тези идеи да работят за тях? Не е ли добре да имате свой собствен бизнес по модел, който е утвърден и който работи във времето и работи от дълги години и който се е доказал във времето, че работи? Просто вземате една работеща система, която ще работи и за вас. През годините като такъв бизнес се е утвърдил франчайза. Всички хора знаят, че много големи вериги хранителни са под формата на франчайз. Но това са огромни такси, които всеки трябва да плати, за да има такъв франчайз. И те са непосилни за повечето хора. Сега, next level, както се казва, надграждане на франчайза, това е микрофранчайз. Което значи, че нямаш големи такси за започване. Не трябва да имаш персонал, който да работи за тебе. Както знаем, големите франчайзи заплащат франчайзингова такса за закупуването и след това постоянно плащат някаква такса годишна, за да поддържат този франчайз. И ако този франчайз е свързан с наемане на работници, закупуване на продукция и много други неща съпътстващи този франчайз, тези хора трябва да са готови да ги дадат тези пари. Когато говорим за следващото ниво на франчайз, там идва микрофранчайзинга. Защо е по-добър от франчайза? Защото нямате такса включване, която е хиляди левове или долари на година. Или да започнете. И после да имате вноски, които трябва да плащате всяка година, за да задържите тази марка на франчайза. След това, нямате точна локация къде да работите. Това значи, вие сте мобилни. Вие може да пътувате по света и да работите от цял свят. Имате ли интернет и мобилен телефон, вече дори и лаптоп не се ползва, един телефон с интернет ви е напълно достатъчен. Не ви трябва да имате помещение с точна локация, където да заплащате наем за наем на помещение, не трябва да плащате заплати, не трябва да плащате за стока и всички други неща съпътстващи този франчайз. Когато имате микрофранчайз, вие сте свободни да работите откъдето си пожелаете. Затова хора, които имат микрофранчайз, работят от планината, от морето, екзотичен остров. Всички острови имат интернет. Така че дори на остров може да отидете и оттам да работите. Нямате никакви ограничения. Затова микрофранчайза ще бъде бум в следващите няколко години. Той вече започна, но много хора не знаят на къде да гледат, не знаят какво да изберат. А има такива микрофранчайз модели, чрез които с многократно по-малка инвестиция от тази, която обикновено се прави за франчайз, вие може да си добиете такъв лиценз и да правите този бизнес от цял свят. И ще ви споделя една голяма тайна. Този бизнес се започва с инвестиция не да си купите името или франчайза, а да замените нещо, което ползвате всеки ден, но го купувате от места, където нищо не ви плащат за това. Нека да кажем, нашите ежедневни разходи струват вашия франчайз, микрофранчайз. Тоест, купувайки си нещата, които ползвате всеки ден от вашия бизнес, вие получавате лиценз да правите бизнес по целия свят. Без ограничения. Всичко зависи единствено от вас. Какви големи мечти имате и колко голям бизнес искате да направите. Така че микрофранчайз е следващото ниво на франчайза. Възползвайте се, докато още много хора не знаят за това.